чудя за вас. И за мен. Защото след 1-2 дена са мотурите. Не си държа кошта. Добре. Имам план. Коментирайте всеки. Всеки, който иде. Коментирайте какво мислите. Че ще се падне на матурата в български. Пишем като лис или есей. Кажете. Какво можете? Какво мислите, че? Аз мисля, че Вазов. Вазов, ето, Иван Вазов. Нещо на... Елате, не вижте. Или... Не, дядо Йоцо гледа. Дядо Йоцо гледа. Не знам. Напишете долу в коментарите, какво мислите. И споделете клипа, за да се бави нещо, като... Моля се. Ако искате отговорите, без си харесвания, и ще избера един от вас, който ще му дам отговорите. Така че... Успех. И... Ще се видим. Набавам. Thank you.